Скъпи ученици, уважаеми учители, общественици, днес е важен ден за нашата община. На този ден, точно преди 5 години, тук, на това място, се откри един паметник, символ на многовековните връзки на българи и арменци. Паметникът беше открит в присъствието на генералния консул на Руската федерация във Варна, тогава господин Щелкунов, в присъствието на почетния председател на Съюза на арменците в България. Паметникът е дарен от братя Овсепян и от община Генерал Тошево. Са дарени мястото и средствата за неговото изграждане. Такива паметници в България има само 3. Един в град Варна, един в Батак и един в Генерал Тошево.